както ви казах, това е колективен орган. Взимането на решението, и би го задал същия въпрос към така нареченото битка, която дойде, изкочила едно печанче и си тръгна. Тя би трябвало да види решение на управителен съвет за изразходване на определени средства. Така както се събрахме и взехме решение, че отрави по където сте натрупали някакви средства, трябва да влезнат в управителен съвет. Това е правилният начин. Тези решения се броят на пръстите на едната ми ръка за останалите 10 месеца. И сумата финално не може да